Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на GTA 5. Както сте видяли от заглавието на този клип, очаква ви мега яко мод ревю, като ще напуснем света на GTA. Но преди да отидем там горе в небесата, не забравяйте, че ако искате още такива клипове, пръснете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така за хората, които не знаят, може да използвате промокода HEX19 за 10% отстъпка на продукти в OZON.BG. А сега, чака ни дълъг път. Ето, до тук. Опа. Оха ми, ще вляза ето така. Леле мале! Ей, господа, ще ми помогнете ли? Явно не. Трябва да има някакъв начин да се кача там горе. По-скоро няма. Ето така. Хайде. Абе, защо нямам парашут? Или имам по-добра идея? Така. И идеята е следната. Слизаме надолу и скачаме. Опала, горе съм. Мисля, че трябва да вляза ето тук. Няма влизане. Добре, 10 години по-късно разбрах, че мога да вляза просто през входната врата. Защо никога не се опитвам да използвам най-нормалният вход? Аз съм с оръжия. Явно този скенер не работи. Окей. Сега, интересно, мога ли да ползвам този асансьор? Оу, да, чудесно. Качи ме догоре. Предполагам, трябва да се кача максимално нагоре. Я да видим. Така. Този гледа нещо с бинокъл. Уоу. Каква апаратура само. Трябва да говоря с този. Случва се нещо. Трябва да отида до някакви сателити, които са отбелязани на картата. Окей, шефе. Я да видим къде са. Ето тук. Вай, колко е далеч. Само, защо ме разкарвате толкова, бе, гадини такива? Естествено, няма да ходя с кола. Вземам си хеликоптерчето. И отиваме максимално бързо до там. Ето, че стигнахме при сателитите. Интересно, какво трябва да направя сега? Нека първо сляза обаче. Охо! Имам някакви жълти маркери. На всеки един от сателитите има по едно маркерче. Окей. Нека се кача тук. И да видим какво ще го направим. Опаля. Трябва просто да проверя информацията дали е правилна. Супер. Добре. Да оправим и другите набързо. Най-накрая стигнах и до последния лаптоп. Събрахме цялата необходима информация. Супер. И сега трябва да я закарам до Humane Labs. Ами, аз хубаво стигнах. Обаче има проблем. Не знам къде точно е входа. Мале. Чекпоинт ето тук. Което значи, че някъде наоколо трябва да бъде входа. А! Ей, куче! Какво бе? Какво съм ти направил? Я се разкарвам от тука. Какво ме лаеш, бе? То самия чекпоинт е върху входа, така че влизам. Здравей. Ето на тук съм аз. Уоу! Това изглежда мега яко. Трябва да говоря с този. Ха, направихме доставката. Предполагам сега трябва да се върна чак до онази база. Точно така, леле мале. Какви са тези червените? Какво съм направил сега? О, не! Ако ми прецакат мисията, ще откача. Ох, само се моля всичко да бъде наред. Да не се е рестартирала мисията. Да видим този какво ще ми каже.
Така. Тук съм. Yes! Не се е прекъснала. Go to space. Окей, хора, отиваме в космоса. Опа. Имаме малък проблем. Чекпоинтът, който беше на асансьора, за да ме свали надолу, не работи. Аз не мога да изляза от тук. Защо трябва все на мен да бъгне? Ох, намерих стълби. Но докато ги сляза, въй на петия етаж съм. Мале ще ми се завие свят. Ох, стигнах. Не мога да повярвам. Жив съм. Хора, надявам се да сте готови да отидем в космоса. Охо, я вижте там далечината. Има някакъв остров. На мен ми се доспада като стигна. Окей. Това по принцип го няма в GTA. Еха. Уникално място. Предполагам това е ракетата, с която ще излетя. Сега ще разберем. Кацаме до тук. Дава ми F to enter. Мале, директно се качих в нея. Хора, готови ли сте? 3, 2, 1. Излитам! Не мога да повярвам! Мале! С Богом, земя! Опала! Отделихме едните двигатели. Колко ли време ще пътувам догоре? Еха! Това трябваше ли да се откъсне? На мен ми става лошо! Не знам къде отивам и какво се случва. Добре, само на мен ли ми се струва, че летя обратно към земята? Еха! Абе, я да видим какво е вътре. А, виждам си каската. Окей, това май не трябваше да се случва. Но е уникално. Ами, добре, аз ще си полегна. Пък да видим кога ще стигнем на Марс. А! Какво става? Мале, не ми казвай, че се разбивам. Добре де, аз нямам никакъв контрол в момента. А май вървя надолу. Хора! Ти ебаваш ли ме? Окей, ето че стигнах на Марс. Някаква летяща чиния бяга от мен. А това място изглежда безкрайно. И някакви луди същества ме гонят. Оле, мале! Това изобщо не ми харесва. Добре, докато все още са далеч. Защо някакви лекари ме преследват? Избий ги всичките до един и познайте. След като ги застрелях, те се превърнаха в извънземни. Уоу. Опа, опа, НЛО-то се доближава. Ей, сега може би ще го оцеля. Бързо, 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 бързо. О, те ме стрелят! Въй! Карат наобратно? Разби се! Сега ще отида до него да видя какво се случва. Де ще открим още извънземни. Уляля, сега ще разберем. Това нещо е огромно. Нека го разгледаме. Така. Качвам се.
Уоу. Пише опасно. Знаете ли какво? Защо? Когато ги поставяте, падат надолу. Не знам. Поставих 3. Сега ще се отдръпна. И ще го взривя. 3, 2, 1. Уу! Нещо се откъсна. Ето тук. Какво е това? Нямам никаква идея. Ето я и кабината. Вътре има извънземно! И е останало живо. Говори английски? Какво е това тук? Уоу! Открих тайна база! Добре. Има и хора? Абе, пичове, вие какво правите на Марс? Има карта на Съединените американски щати и още 3 неща, които не ги разбирам обаче. Добре, пичове, благодаря, че ми обърнахте внимание. Бай-бай! Познайте къде кацнах. На Луната. И отново ме преследват извънземни. Уууу. Това тук корабче обаче изглежда уникално. За разлика от предните, този път си личи, че са извънземни. Мале! Искам да ви кажа, че този мод е наистина счупен. Така че не ви препоръчвам да го пробвате. Все пак аз го направих за вас, да го покажа и да видите какво реално има в него. Първо, ракетата ми се разби в океана. Второ, повечето планети не работят и мода е много счупен. Ако тръгнете да изпълнявате мисиите както аз и натиснете нулата без да искате, мисията се прекратява. Така че независимо дали сте по средата или вече към края, натиснете ли нулата, започвате от самото начало. Аз се чудех какво се случва и защо всеки път ми се рестартираше, но това беше проблема. Иначе като цяло идеята за този мод е невероятна, има още какво да се работи и се надявам в скоро бъдеще да го видим в завършен вид. Надявам се също как е път да ви е харесал, ако е така не забравяйте да пръсите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!